добрата глина тръгва от добрата кариера. След като се изкопае глината, е желателно да престои 1 година и тогава да започне да се работи, защото става по-фина, структурата става по-добра. Едно време глината се е копаели за 2 поколения напред. Глината, с която аз работя, примерно, е накопал моя дядо. Аз копая за моя внук. Така е било преди. Сега със сигурност не е така. Всичко започна от 2 празни стаи, с много амбиции, с много желание и най-вече търсейки начин да оцелея. В този бизнес има много стари гранчари, един от които е баща ми. Никога не съм имала идеята да наследявам неговия бизнес. Никога не ми е харесвала на времето идеята да бъда в глина, да бъда кална и така нататък. С съпруга ми работим в страхотен тандем. Значи, може би сме едни от малкото хора, които не се плашат от кризата в момента, защото дори да се наложи да останем двамата, сме хора, които може да запълним всички дупки. Преди да се заговори за криза и така нататък, имахме страшно много работа. Не говоря само за нас, за всички колеги, които работиха в керамика. Сега тук от известно време нещата не се стегнаха много. Но това е нормално. Това не ме плаши. Защото съм убеден, че в момента, в който хората имат работа, сигурни доходи, пак си купуват по-качествени неща. Защото в интерес истината, ако трябва да бъда обективен, има страхотни китайски неща. Ами опитваме се отпора, който може да дадем на китайците, да сме малко по-производителни. Малко по-качествено и евентуално да намалим малко цените. От тук ще отчупим, от там ще отчупим и така нататък. Не знам. Започваме работния ден, работим през нощта, на другия ден идват работниците, ние сме още в работилницата. Въпросът, който си задавам напоследък е какво ние ще оставим. Ако някой намери наши неща след 200, 300, 500 години, какво ще си каже? Боже, Боже, тия какви глупости са правили или какви хубави неща са правили? Съпругът ми, всъщност той е човека, който е човека на изкуството. Аз съм бизнесмена. Той е майстора. Той е човека, който в началото трудно приемаше идеята, нали, това е грозно, как ще го правим, нали, това се продава. Продава се, ама не е хубаво да правим такива неща. Не е хубаво, обаче ние имаме 3 деца. Аз се живявам себе си като занаятчия, не като творец. Защото няма вече занаятчия. И всъщност трагедията е, че не знам дали децата ми искам да ми наследят. Като че ли ми се ще повече да си намерят работа, с която по-лесно да си изкарват хляба. Децата ми, съпругът ми, работата. Всъщност аз съм щастлив човек, да. Всичко ме прави щастлива от тия неща. Във времето се научих да обличам глината. Когато започвах, ми се е случвало няколко пъти да се преобличам, защото съм изцапана. Сега не ми пречи, това е моята работа. И аз изглеждам така. Аз винаги съм знал, че това ще работи. Откакто започнах да уча в художественото училище в Троян, знаех, че това ще работи. Затова и се върнах в този град, понеже не съм от тук. Меката на керамиката е Троян за България.